Сгушено в подножието на Стара планина се намира нашето училище Васил Левски. Велик българин, чието име ще пазим с чест в сърцата си. Основано в мазето на самоук учител, днес то обновило своя облик в духа на съвременните иновации. Още щом прекрачим прага му се усеща уютна атмосфера. В интериора умело са вплетени фризове с шевици, мигове от български народни празници и обичаи, както и забележителни гледки от внушителни родни пейзажи. А изображенията в тематичните кабинети повишават нашата мотивация. Преоткриваме красотата във всичките й форми. Получаваме качествено и съвременно образование, а тайната на успеха ни се крие в постоянството и усилията, които ние и нашите учители полагаме. В компютърните кабинети откриваме тайните на информационните технологии. Училището ни се гордее с научен STEM център, в който като малки следователи опознаваме света през очите на науката. Получаваме допълнителна подкрепа от ресурсния екип. Активни сме в различни спортове. Разведряваме се с училищните велосипеди в междучасието. В кабинета по готварство създаваме кулинарни шедьоври. Признателни сме на училището, че ни предоставя и много извънкласни занимания. Съхраняваме магията на българския фолклор, като се връщаме към корените си. След активния ден отдъхваме и се забавляваме в училищните игротеки. Днес всички помещения изглеждат красиво. Тук се вдъхновяваме и откриваме истинското вълшебство на книгите. Нашите учители са мотивирани и прилагат творчески подход към призванието си. Знак за това са постиженията ни от националното външно оценяване. Обичаме да прекарваме времето си тук. Защо? Защото съзнаваме мястото си в света. Защото тук сме щастливи. Защото нашето училище е нашия втори дом.